Здравейте и добре дошли на моя канал! Сега ще ви прочета разказа "Пиленцето Пил опознава света", написан и прочетен от мен, Алек Георгиев. Първа глава. Случка край реката. В една къщичка насред полето до рекичка се излюпило малко жълто пиленце. То се казвало Пил. Пил било толкова любопитно, че искало на момента да опознае целия свят. Още на следващия ден от излюпването на пиленцата, мама квачка ги завела до рекичката да пият водичка. Там във водата важно плувала патицата със своите малки рожбички. Очичките на Пил засияли от радост при вида на плуващите патенца. То възкликнал: "Искам и аз да плувам!" и се втурнал стремглаво към рекичката. Мама квачка закоткодякала от ужас. Пиленцата записукали, но Пил безстрашно скочил във водата. То, разбира се, не знаело, че пиленцата не могат да плуват, и замахало безпомощно с крилца, но потувало все повече и повече. Патицата чула виковете на мама квачка, гмурнала се и извадила Пил от водата. Горкото пиленце, цялото мокро и оплашено, се свил в прегръдката на мама квачка, а тя нежно го успокоила. "Мое малко сладко пиленце, толкова си нетърпеливо", казала тя. "Още много неща не знаеш за света около теб, но ще се научиш и аз винаги ще бъда до теб и ще ти помагам." След тази случка пиленцата и патенцата се сприятелили и двете семейства весели и щастливи се прибрали у дома. А Пил научи урока си, че пиленцата не могат да плуват. Какви ли приключения очакват пиленцето Пил в утрешния ден? Ако ви е харесало видеото, може да ме подкрепите, като кликнете на бутона лайк и се абонирате за канала. Така ще мога да продължа да правя тези видеа за вас. Благодаря, че бяхте с мен. Лека нощ, деца!